след този ръбутугър, без проблеми за Ивайло Василев. Успя имам шута на Левски да улови, след което опитва да организи линк. Ново центриране, Василев избива. Открива възможност за контратака на Литекс. Бонев, страхотна скорост от Бонев, един на един срещу вратаря. И прекрасна намеса от Ивайло Василев. Позициониран спрямо нападателя на Монтана. Сега Дани Георгиев, грешка, Емил Гъркоров, спасяване на Ивайло Василев. Ще върне назад към Педро Женио. Удар на Педро Женио. Спасяване на Ивайло Василев. А след това и Христос. Дяго Дубанов, Живко Петков и стрел, спасяване на Ивайло Василев. Именно септември на под чудесно спасяване, шанс за Преслав Йорданов, това ще има ли кой да не Добро подаване и стрел на Георги Русев. Нова добра намеса на Ивайло Василев.